И последната точка от нашата прекрасна лекция се казва правилно затваряне на чертеж. Така. Тук съм представил две команди, едната е Purge, едната е Audit. Значи в дясно може да видим преди и след. Значи нищо не се вижда тук. Вие познавате повечето от вас този диалогов прозорец на Purge. Може да видите, че тук има едни плюсчета. Това е блок. Това са групи, леери, line type, dimensions. Значи ако цъкнем на плюсчето, ще видим всички блокове, всички леери или всички обекти, които не се използват в момента в този модел, в този чертеж. Значи лично аз използвам Purge All, да, защото може да пуржнете само блокове или само леери или само каквото искате. Аз лично използвам, след като един чертеж е завършен, Purge All, и както виждате в дясно, вече нямаме никакви плюсове. Само една вметка мога да кажа тук, че това пак е идеален случай, защото много често се случва, когато работим и с чертежи, например от външни фирми или когато копираме нещо от архитектски чертежи, колкото и да пурджваме, слоевете си остават, дори да мислим, че няма нищо в тях, по някакъв начин пак остават. Тогава има една по-трудна команда за изтриване на даден слой, Lay-Del се казва, Delete Layer, но трябва да сме сигурни тук, че нямаме абсолютно нищо в този слой, защото когато изпълним тази команда, AutoCAD пита, наистина ли искате да я изпълните и да изтриете слоя. Ако кажеш да и имаш, например, блок или някакъв обект, някакви размери или нещо в този слой, изчезваш. И все едно вече нямате нищо да. Другата команда, която е Audit, значи за този чертеж вече е изпълнена, резултатът е 0 грешки. Значи тази команда чеква, значи това е системна команда, променива, която чеква грешките в AutoCAD, които се получат, но това не са грешките на предкомпютърното пространство, а това са си грешките на AutoCAD и то ги чеква и ги фиксва автоматично. Не знам точно какво означава да ги оправя, но ги оправя в много случаи. Не винаги, но ги оправя. Даже днес намерих, понеже ни трябваше, на моя юзер също може да намерите, има едно листче, което може автоматично да пурджне и аудитне всички чертежи, които са в дадена папка, без да ги отваряте. Просто трябва да заредите листа в AutoCAD и да стартирате командата и да изберете папката, в която се намират чертежите, които искате да бъдат пурджнати и аудитнати. Това го намерихме, защото сме направили 200 чертежа без да сме ги пурджнали. И трябваше да намерим нещо автоматично, което да го направи. Така че... Само пурджва и аудитва? Само пурджва и аудитва, да. И ги се при пърч на чертежи се получава, изтрива аудита. Най-кърва там своя да прави ръкава. Добре. Чакай. Защото аз съм стрил на 60 чертежа ръкава. Имаш едно турче, което прави само пърч. Чертежите, което значи са предсакани с аудита. Да направиш пърча, изтрива цяло функцията на аудита. Това не аудит ги слага в един блок. Или блокове и слоя. Това изтрива този блок. Обаче те не е правен аудит. Следващото отваряне, иска на този чертеж да се направи ръкава. И да направи за една папка от 200 чертежа, да всеки един трябва да ръкава. Надявам се това да е такъв частен случай, да не се получава. Не, това е лист, който го намери в интернет, някакъв лист. От AutoCAD форум. Пробвах го, работи, след като отворих чертежа си беше окей. Това чертежа ли го пробвах? Не, с 10 чертежа го пробвах.
Всичко беше наред. Да. Да, това пак аз съм го направил в... Значи има го в... който када. Да. Значи, който када, предполагам, ще трябва някаква друга лекция за него, защото има много инструменти, които много хора не използват, но има едно бутонче, което се нарича 5 в 1 или не знам как е преименувано в момента в най-новите който кади. Какво прави то? Пурджва, аудитва, дава дабл клик, зумва чертежа да ти е в центъра, zoom extend, защото някой сейфва чертежа, който е някъде си, нали? И на превюто не можеш да видиш нищо и го затваря. И какво правиш? Още нещо беше. 5 неща. Не си спомня вече. Да, има го това. Надявам се, че още работи. Може. Да. В последната страница искам да ви благодаря отново за проявения интерес. Se надявам лекцията да ви е била интересна и полезна. Да. Всяка точка да разбираш нашата